Здравейте, драги зрители! На Банска пътечка съм. Тук е напълно страхотна природа, уникално място. Здраве и красота. И много време съм идвал. Големи жеги бяха. И сега пак започвам. То май само за днеска, защото започват пак жегите. И тъй, започвам днеска. И тъй. Ще видя кога пак ще мога да тренирам. Приятен ден. Дали втърва пътечката тук пряката. Яко! Какво изгърмят е? От мене ще е било, няма друго какво да е. И за малко да изтърва за воля. А, точно през тесния коловоз. Кеф, кеф. Трябва да има екстрим, беби. И тепър започва моя екстрим. След малко. Може ли накрая там? Че някой идва. Фу.
Ите кони, бе! И направо излиташ, не да искаш. Какъв кеф! Yes! Yeah! Woohoo! Yay! Ай, тотален кеф тук, бе! Тотален, бе! Woo! Просто беше невероятно! О, да! Беше направо разтоварващо и натоварващо едновременно. Бас си страхотен кеф. Зареждащо. Чувството направо е неописуемо. Благодаря ви на всички, които ме гледате. Надявам се, че пренасям и при вас добрата емоция. Страхотно!
пътни жестоко. Аз пак, какво ще правиш, бе? Отивам.